И здравейте, ви в YouTube и така нататък. Колко смешно. Обърках се, какво искаш. Днеска правим втори епизод на Слендър. И се надяваме да открием повече бележки. А не като вчера. Не, тук са мечета. Къде ви са забити главата? Пирон. Много яка! Фенерче ми се фенера. Виж фенерче, бе. Няма, чупи се. Сус? Много яка. Ето го едното. Мислим. Не, това е телефон, май. Те са накачени с теб. Това е ръка. Слендър вече има 5 ръце. 4. Кой е това, бе? Ето го. Все едно това му е. Това мече ли е, бре? Вече пух! Чак, порли има. Тук са 8. Това е по-трудно. Не поглежда И ето там е... Бате беше настрани. Беше за тебе точно до ъгъла. 100% съм сигурен. Труп? Само кръв топа. Явно Слендър мрази да пие кръв. Ай, как ще пие кръв? Няма значение. Как ще Ще живее? се боцка. Ще пробие устата. Е, сега ще се обърна за видео. Не, не дей. Сега ще е пред теб. Пише. Какво пише? По-добре не се приближава, защото ако отдихай се. Его е, ето, може излезе. Да, бе. Аз излезнах И? и нищо, излезнах в другата страна. Там отсред. Ама това е даскало, бе. Виж, че има дъска. Да. Те ми, що има мечета тогава, според тебе? Ето още. Къде? Его отстрани. И нещо ето по вътре. Не пирога. Това в устата ли му е забито? Все едно повръща. Не се обръща. Хит, вика. Тук някъде. Не си пред мен, не си пред мен. За тебе, значи, само не се оглеждай. Беби бот. Не мисля да се отглежда. Сега, всеки епизод ще дигаме по едно. Не беше едно, сега са две. На другите са 3, краса 8. Те колко мапа трябва да излезнат. Не бе, на същия ма. Ама не са снима на друг. Елементарно. Елементари. Ето тук е. Големо. Оф, може. Много яка. Бати свинята. То да не трябва да го събирам. Ето че. Ето това е била ръката. Не, неговото си е там. Нищо фикс, че не трябва да паркираш. Хелп. Бам! Мече ли е това? Ученце! Ама е за друго. Ей, то верно, не. И хеч не? Не е за да... Няма нищо. Тречки са побираме. Да. Аре да пробваме. Явно е тази бележка трябва да е последната. Това мечене. Трябва да го намерим последно. Защото иначе не 3 може. от 8, да. Едно, две, три. Сега трябва да Едно, намерим две, четири. три, четири. 5, 6, 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Добре. 12, 14, 15, 16, 17, 18, Пипа там. Заклещи ми ръката, бат. Трябва да шуте по цял ден, за да изтичка всички пъти. Видях малката мечка. Вали се видя в огледало. Покрий се. Ама това беше... Бате, как ни затопи това Едно, следно? 2, 3, 4. Седем, Да, 1, 2, 3, 4. Мале!
Напиши Това ти, че How to са- kill a slender. След малко. Адското клипче. И как се убива? Не, той не се убива, това е клипче само. Оня вади едно пиле и един дигъл. Абе, ще го пусна. Абе, сега има друг малко. То не Нямаме друг. Защото ти тук. Той е. Да, снимам. И вие се обиждате. Защото няма друг. Чакайте си го. Чакайте да си го. Много. Ще се заразиш. Ето, почваме. Почваме. Ето ни отново! Да, ама да се тоби. Ще извикаме един хилър. Закари стая по стая. Първо почваш от тук. Я На чакай. там. После така. Пускаш ли такива? В оная стая. Да. Запаш да ще щупи фенер. Не влизай тук, че се щупи. То не е фенерче, бе, те светят някакви лампи. Ето. Не, бе, това са лампи. Ръката там. А в другата стая мечето. Коя друга? Луна стая. Това е ръката, бе. Да, а мечето е тук. Глеждай. Тук ще прелетя една птичка! Ето. Птичка. Тъпи гроби! Едно момченце. Два момченца, три момченца и умираме. Станаха 4. Fuck that shit! Махни, бе. Миналия път беше и Шего съм. Я си искам. Миналия път беше ето. Не, стига. Влезни пак там къде да. Да. Дай, не на там. Не на там, не дей. Продължи надолу. Може да се подхлъзнеш. Да, той се има камера и те гледа къде ходиш. Е, бати. И навсекъде има телепорт. Ето е тук камерата в стената. Скрито е, то затова има да... То между верно в това да сме камери, ама не верно слендъра да гледа. Там на стената То ни не звънете. мълчи. Ето, мога да излезеш навън. Аз не бих И излязла. аз не бих излязъл. Аз бих. Не, ама в так. Мисля, че някъде навън се болева. Его е, а не. Сега е тук да дървото. Тихо. Чекнала и се. Ако се чуе тън. Ако се чуе тън, значи до нас. Не ме прилича на тази. По-скоро нека в танца. Да, скала. Ти спати. Да. Пансион. Сион за Енис. Ще да кажа за Енис. Това не може да се държи. Аз мисля, че ще кажеш пансион за Държи. инсулин. Така. Аз Училище за Слендър, хулигани. ще да кажа за Енис. Да, ендермените са А, вие знаете ли кой? Здрасти, Нигър. Аз ти казах, че не трябва да ми даве това бати Нивер. Еми, негър. Нега Това е систем. като Шеймас. Бял негър. Keep out. Ето, казах ти! Не трябваше да излиза. Сега не се обръщай с теб. Не ме ръчкай. Ама като тръгвам се по-страх. Аре търчи по-страх. Ки, пал. Значи влизаме. Влезна от един на друг. Гениален, гениален. Млък. Един. Маркуч. Пак е рекорд. Едно такова момченце взеха. Къч, Маркуч. Съч. Съчка, съчка. Мърда бе, гад. Шиф. Не бе, Ти можеш да се виждаш като. къла, нали? Не трябва. Ти като играш чест, аз. Добре, не е за да... Има вход. Уй! Не се обръщай. Аз май го. Да, и аз. What the fuck is this? Са ти отвали очи. Това Гениален. май е оня. Къде да викам. Той е бати бизон трета. Абе, ти си тъп, бе. Какво ти казах? Казах ти, че си тъп, бе. Ти ли бе? Бе, не на там, бе. Заебе, заебе. Че те Казах, че ти не. че те Махни. си ги пришие. Аз се беше мокра. Я се обърни назад. Не се обича. Не се обърни. Ще написам на страната. Тук. Бип.
Ега ти си да търсете. Нега ти съхне бело лице. Бип. Ега се... Его е там отясно. Това е прозорец. Не ми си видя, че там... Его е пак... Ето имаш мече, бе, бе. Мама! Мама бе, без само кола, нали? Това го взети. Мече. Крисове на там са опасни. Пак, Саши тука. пак стигнахме до трик. Е, това са жертвите. Къде е PewDiePie? Няма. Няма да пи... А, не, то няма. Не, това не. Това има. Ти докато гледаш, кой е първи? Здрасти! Крисове на там са... Крисове на там са опасни. Още е тук. Сега бега от него. Да, той беше там. Той беше тук в тях. Ставам стая за да видиш. Пак стигнахме до трик. Време. Що може да свири музиката? Аз съм прочул тук, че ми придър. Абе, бегай ти, тъпли си, бе. Гледай назад. Да, сега ако беше ето, ще се гръмна. Всяко тежение просто ще О, заспи. коя е тази стая? Любимата ми съдърнената. Не е тя. Първо вече. Не е тя. Още чува музиката. Значи тук. Него е тук. Край. Това е високо. Е, бизон! Какво ти казах, че е тук? Бегай, бе! Добре, към него ли да бягам? Гледаш. Не, той си нямаше да се знаеш. Той му прави Става така. се Той му прави така. А, то...